Приготвил съм и много интересно видео. Днеска ще облека приятелката си с мъжки дрехи. Намерих нещо и такова, сега тя ще го пробва. И тази шапка. Не искам шапка. Дай порязко. Може ти се заковал. Да запомним штората. Може да тръгнем снимки от самия видеоклип и да си качиш в Инстаграм, ако искаш. Да, ще успеш. Първо бавно, после забърнаш. Дай бързо. Заповядай. Що ви бабата го изяда? Представиш си? Здравейте, хора! Знаете? Часът е 2 и сега отивам при един приятел. Ще тренираме. За влога. Айде, цак. Влога през нощно време. Айде, цак. Ага боса, ага нинджа, ага манджа. Ето часът. 2:49. Говорим се тук, почиваме си. Право, обратно. Сладка е, брат. Фрог Джими. Много е сладка, брат. Тя прикаре копа. Айде да го пуснем ти. Сега ще ви покажа рисунките, които аз съм правил. Значи това ще е първата. Тази рисунка я рисувах, когато бях на 16. Имах още и други, обаче другите се изгубиха. Да видим какво съм рисувал. Между другото, тук съм рисувал доста интересни образи. Тук има Финиас, някакво друго човече съм нарисувал. На тази рисунка исках да изразя колко е силна технологията. Както виждате, това е робот и това е човек, който е обсебен от технологията. Тук съм нарисувал две момчета, които играят баскетбол. Тая рисунка бях я направил в период, в който наистина играех баскетбол. Доста добре играех наистина.
Мисля да ми направя отделно клипче с рисунки и ще се получи интересно. Няма никакво значение тук. Доста добре съм очертал детайлите като цяло. Тази рисунка също е хубава. Тук съм направил някакъв демон. Очи, както виждате, мъртви лица. Тук съм си рисувал някакви коли, мотори. Тази рисунка може би е една от най-хубавите и затова аз я харесвам много. Рисунките бяха толкова.